Ама не го дръж така, за да я притесняваш, Сега не я виждам изобщо нещо. Айде, гледай, спокойно. Гауди, когато се е родил началото на 20-те години в Барселона, там близко в едно много яко село, и му е дошло на главата да стане архитект и е станал един от великите гении Луди, който вместо да направи нещо добре познато и класическо, както обичат испанците, традиционно, той се хваща момчето и прави нещо невероятно. На завършването си в университета представя проект дипломна работа за порта на гробище. И учителите му казват, ето пред вас стои или един велик гений или един абсолютен луд. Едно от двете. И точно след 2 години почва строежа на Саграда Фамилия, която е супер известната катедрала, и той се захваща с това нещо. И за направата на Саграда Фамилия отдава целия си живот. В края на живота си даже се мести вътре в строежа, за да не губи време. Някакъв най-добрия. Но това ще ударим малко повече време после. В началото на живота си този човек започва да прави форми, както ти си направила на твоето тяло форми. И започва да прави, първо взима форми от кокошки. Отива там в някакво село, опоява ги с хлороформ и оттам им прави кълъпите, докато се събудат, вече е свалил кълъпа. После почна да прави от всякакви други видове животни, които живеят в Каталуния, там около Барселона. И накрая дори е направил на магаре, на някакви такива животни, дето представяш се. На магаре? На магаре. Направил е също отливка на портокалови дръвчета, лимонови дръвчета, каквито си щеш храсти. Искала е да представи в катедралата всички видове животни и растения, които има в окръга. И това катедрала се е получила. Пикасо отишъл там и е казал: това е абсолютно богохулство. И много хора не са го харесвали, защото то наистина изглежда много странно. Но той се опитва да създаде някакъв космос и красива вселена. Та идеята е, че никога не е успял да свали плътна форма от човешко тяло. Това му е било единствено нещо, което не е правил. Свалял от мъртви бебета, свалял от части на хора, за да вземе изражението и да направи подреждане на светите сцени в самата катедрала, обаче не е могъл цял човек. И ти си направила това, което Гауди не е направил. Смят.